знаеме. Прекрасно време за периода. Радваме се. Даже повече чак да има, още по-добре ще бъде. Вярвам, че след като са постигнали съгласие да работят заедно, Бог ще помогне да видят начина, по който ще разрешават проблемите. Благодаря ви. Благодаря ви.
на смирение раби своя, се бутино Божатня си роди. Два ангела видевши внутър гроба Мария, удивляше ся и Христа не знающи, яко вертоградаря вопрошаше. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ангелска Божия желая, ударил език, Тебе самого в пустынях, и страхову молитву, Моише верою поклоняющийся, от всякого намета вражия избавителя, яко си Тебе не прибегаем. От земли змиеве и вся бездни, и верен заключенников, учеников Божих, показуя интересная страдания, яже Божа си спасе, много терпеливи, и ангела глаголи огласившися, возвращавшися радостью, апостолов возвестите яве, яви крепких, Софийцем и патриарсе Болгарстем, ядутся святый Господу молимся.
Владицу нашу Богородицу и Пресну Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Братя, кога се яви Христос, вашият живот, тогава и вие ще се явите с Него в слава. И тъй умъртвете земните си членове, сиреч пороците, блудство, нечистота, страст, лоша поход и користолюбието, което е идолослужение. Влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени. Когато ги видя, рече им: идете, покажете се на свещениците. И когато отиваха, очистиха се. Нали 10 се очистиха, а 9 как не се намериха и други да се върнат, за да въздадат Богу слава, освен тоя другородец? И му рече: стани, иди си, твоята вяра те спаси.
любиво е воинство. Да помянет Господ Бог от царстве Своем, всегда ни присно и во веки веков. Царстве Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Исполни молитву нашу, Господеви. Держител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек, и бе раснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Благодат Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святаго Духа горе имеем сердца. Да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не доведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Со страхом Божим, веру и любовью приступите.
Възкръсналият от мъртвите Христос, истинският Бог наш, по молитвите на своята пречиста, пренепорочна свята Майка, със силата на честния животворящ кръст, по застъпничеството на честните безплътни небесни сили, по молитвите на честния славен пророк, претечи кръстител Йоанн, на славни сехвални апостоли, на светите славни и добропобедни мъченици, на преподобните богоносни наши отци, на светите равноапостолни славено-български просветители Кирил и Методий, на светия благоверен цар Борис, на светия наш отец Климент, архиепископ, Охридски чудотворец, Охрани на многая лета, на многая лета, на многая лета, святейший владыко. по молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Святейший наш Владыка, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Господин кмет, уважаем господин представител, Ваше Преосвещенство, боголюбиви отци, обични в Господа братя и сестри, благодарността е една от най-висшите добродетели. Най-голямото таинство в Святата православна църква, което се отслужи на Святата литургия, което току-що отслужихме, това е Святата Евхаристия или благодарение. Благодарим на Бога за всичко това, което ни е дал, за това, че ни е сътворил. По време на Святата литургия се споменават всичките тези благодеяния, за това, че е сътворил всичко съществуващо, за това, че ни има, за това, че след като сме отпаднали чрез греха, не ни е отхвърлил, а е промислил, като сам се е въплатил, сам е страдал за нас и ни е дарувал прошка на греховете и възможност да живеем с Него. Дарувал ни е живот вече. Това са толкова велики благодеяния, които въобще не ни е имал, не сме съществували. В един момент Господ ни е дал всичкото това. Всичко за нас е устроил. Какво друго, не само чувство, но и каква по-голяма връзка, основа на връзката ни, на единението ни с Бога, освен благодарността. Всичко това, което имаме, е чрез Него. За едно напомняне на човеците да обръщат мислено поглед, минавайки през площада, виждайки този образ на Свети Георги, да знаят и да си напомня за тази духовна реалност. Защото къде е Свети Георги? Живял е като всички наш човек, военнослужащ в римската армия е бил, но е предпочел да остане верен на Господ Исус Христос и в един миг, когато тогава държавните власти, императорът Диоклетиан издава указ за преследване на християните, този доблестен воин предпочел да остане верен на небесния цар и да претърпи страдания, но да не отстъпи от истината, да не отстъпи от вярата. И днес ние, минавайки и виждайки всички вие и гостите на божурище, когато минавате, да си спомняме за това, че нашето ежедневие, освен всички залисии, които са, все пак има и Господ, има свети, които се молят за нас, които ни подкрепят, ни помагат със своите молитви да поддържаваме на техния живот и да се стремим да получим Божията милост в Христовото царство. Благоденствено и мирно е житие, здравие, жизнь, спасение, во всем благое поспешение. Подожь, Господи, святейшему Отцу нашему Данилу,
митрополито Софийскому и патриарху Болгарскому, преосвященному Пахомию епископу Браницкому, со священным их клиром и богохранимую их паствие ее, и сохрани их на многое лето. Пленник слободител и нищих защитител. Победоносче велико, мучениче Георгие, Господь врач, царей поборничен, победоносче велико, мучениче Георгие, моли Христа Бога, спас помилуй. Спаси, Господи, помилуй, светейший наш Синод и всички православни епископи, които вярно преподават Словото на Твоята истина и ги запази по Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй, святейший Отец нашен, неумитый Софийский патриарх български, и го запаси по Твоята закрила в мир. Амин. Господи, помилуй, благочестиви православен наш народ, правителството, воинството ни и ги запази по Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които стоят тук с нас, се молят. Всички, които празнуват този свят празник, всички, които са се потрудили за въздигането на този образ на свети Георги тук на този площад и ги запази по Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които живеят в този град, епархията, страната ни, целият Твой свят и ги запази по Твоята закрила в мир. Амин. Православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Славному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на съпротивния даруя. молитвите на Твоя свети Георги, защото Ти си изворът на освещението и подател на добрините, затова прославяме Тебе заедно с Твоя единроден Син и с пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги во веки веков.
Отца и Сина, Свети и Дух, амин. Нощта с тази икона. Амин. Чрез пръстното стая светена вода, в името на Отца и Сина, Свети и Дух, амин. Амин. Освещава се тази икона с благото на Пресветия Дух, чрез пръстното стая светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. С благото на Пресветия Дух, чрез поръсването стая светена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Освещава се този образ и великомъченик победоносец чудотворец Георги с благодата на Светия Дух, чрез поръсването стая светена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Освещава се този образ на свети великомъченик победоносец чудотворец Георги с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсването стая светена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. И се изволи от Йоанна нашего ради спасения и воскреси из мертви Христос, истинни Бог наш, молитвами пречистия, пренепорочния, светия своя Матере, силу честна, животворящого Христа, предстателски честних, небесни сил, безплотних, молитвами честна, славного пророка, предтечи крестителя Йоанна, славни се хвалних апостол, света великомученика, победоносец чудотворца Георгия, светих и праведник Боготец Йоахима и Яни, и света преподобного отца нашего Макария, египилуй нас. Амин. Молитвите на Святейшия наш Владика, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Уважаеми господин Димов, уважаеми господин Младенов, уважаеми господин Дилов, Ваше Преосвещенство, уважаеми специални гости, благолюбиви отци, обични в Господа братя и сестри, след послужването на Светата литургия тук в храма посветен на Света Троица, извършихме и освещаването на това изображение, искам да кажа статуя, все пак е образ на Свети Георги. Всички вие, които минавате ежедневно през този площад, взорът да се спира и да се освещава светивата ни с образа на Свети Георги и така да знаем, че имаме ходатай пред Бога, който се моли за нас, да му благодарим и така да се предпазваме ние да не грешим и да напредваме в добродетелите. Благодарим. Ваше Светейшество, Ваше Преосвещенство, драги отци, уважаеми господин Димов, уважаеми високи гости, уважаеми жители и гости на община Божурище. Днес е паметен ден в историята на общината, защото Негово Светейшество, Патриарх Български и Митрополит Софийски Даниил е тук сред нас, за да отслужи водосвет, за да освети статуята на един от най-почитаните светци в нашата църква – свети великомъченик Георги Победоносец. Ще си позволя в следващите минути да ви разкажа една кратка история, най-вероятно необходима за всички ни. Божурище е едно от най-привлекателните кътчета за живеене до София, а и не само. В изключителна близост до града, но и твърде далеч от шума. Всеки, който днес е минал от тук, сигурен съм и убеден, се възхищава от промяната, която настана през последните 10 години. За този облик обаче стои неуморимият труд на общинската администрация и градоначалникът, господин Георги Димов, който за почти 10 години като кмет на община Божурище успя да превърне град Божурище в този, за мен, малък край. На този прекрасен площад,
който е и един от най-красивите в България, стоим днес, защото господин Димов и екипът му преминаха през не една, през не две леки битки, бих казал и борби от всякакво естество, за да бъде реализиран този проект. Тук сме, уважаеми дами и господа, именно заради желанието градът ни да има парк с градски площад, естрада и място, което изобщо да се нарича и прилича на малък градски център. Името на площада и поставянето на статуята не идват случайно, а символизират закрилата и победата над змея, символизират всички онези, които бяха против това начинание. А името, то дойде свише. Свети великомъченик Георги Победоносец. С днешния акт на освещаване на статуята от Негово святейшество и духовниците се молим за здраве и благодат, които да се настанят завинаги на това място и сред хората, живеещи тук. Уважаеми дами и господа, събитието е уважено също така и от наши специални гости и приятели. Ваше Превъзсвященство, уважаеми господин Димов, уважаеми господин Дилов, уважаема госпожа областен управител, скъпи приятели от Божурище, от община Божурище, гости на община Божурище. За мен наистина е чест да бъда днес тук на това събитие. Когато кметът господин Димов ми каза, че предстои откриването и изграждането на тази статуя, на този паметник в парка, аз го поздравих с това решение. Знам, че беше трудно, но мисля, че от днес нататък всеки един от нас, когато мине и види този светец, този символ на борбата за вярата, за нашата православна вяра, ще вземе един пример как всички ние да живеем в днешно време. Защото ако тогава е било трудно и те със саможертвата са успели да съхранят вярата и със всяка една такава саможертва вярата е станала все по-силна, то в днешно време дори да ни се струва, че живеем сравнително мирно и спокойно, е не по-малко необходимо от такива жертви. Защото в днешно време вярата не е по-малко застрашена, отколкото е било тогава. Не говоря само за физически заплахи, говоря за заплахи, които проникват дълбоко в морала на хората и ако ние нямаме силна вяра, и ако не се борим за нея, ако научим нашите деца да я предават в бъдещето, ние ще сме загубени. Така че това е един начин, всеки един от нас да вярва и да се бори за нашата вяра, православната вяра, и благодаря на патриарха, че винаги е сред нас и винаги чрез неговото слово хората започват така да връщат вярата. Така трябва да бъде. Благодаря. Пожелавам му да е дълги години да крепи вярата. Ваше Святейшество, Ваше Превъзсвященство, скъпи отци, уважаема госпожа областен управител, господин кмете, жители на Божурище и гости, скъпи приятели, искам да ви честитя днешния празник. Той става по-красив от това, с тази статуя тук, с това изображение. Ние в движение Гергьов ден изключително тачим патрона на нашето движение и искам да ви пожелая неговата вяра, неговата неустрашимост да се изправи срещу змея, защото много често змея е това, което сутрин ни гледа от огледалото в банята. Много често трябва по-голяма сила да се пребори със собствените си демони, отколкото с външните богове. Ще ви разкажа една много къса притча, тя не е канонична, разбира се, на движение Гергьов ден. Имало един овчар, който живеел много далече от селото, не познавал черквата, не познавал милетика, не познавал църковния живот, но той сам така в сърцето си направил 3 изображения на Свети Георги. На едното било класическото: Свети Георги убива змея. Другото било необичайно: змея отхапал главата на Свети Георги.
А третото било още по-необичайно. Змея, впрегнат в орало, и двамата с овчара урат нивата. Желая ви да сте не само здрави, не само смели, но с помощта на вярата да имате мъдростта да избирате добрия избор. Онзи, който позволява собствените ни демони да работят за полза на другите. А това става само с вяра. Благодаря Ваше Светейшество, че отново ни водите по пътя на вярата. Светейшество, официални гости, господин Димов, уважаеми господин Маринов, господин Дилов, съграждани, радвам се, че днес именно тук се открива този монумент, този паметник. Той е символ на нашата сила, на нашата мъдрост, на волята ни, на независимостта ни, на това, което ни обединява, а именно вярата. Пожелавам ви да вярвате, да се борите, да продължава да се развива Божурище, така както последните 10 години под ръководството на кмета. Вярата е символа, който ни спасява, а с този монумент всеки минаващ от тук ще се замисля. Уважавайте и почитайте нашите свети. Възпитавайте децата си в доброта, смиреност, родолюбие и честност. Пожелавам здраве и дълголетие. Благодаря. На един силен българин, на който неотдавна казах, че самият той е олицетворение предвид деянията на Георги Победоносец. Днес, когато сме се събрали на празничния красив площад в Божурище, удоволствието и честта да го поканя за обращение към всички ни е огромна. Уважаеми дами и господа, кметът на град Божурище, на община Божурище, благодарение на когото и по чиято покана е наш драг и скъп гост, Негово Светейшество българският патриарх, господин Георги Димов. Ваше Светейшество, Ваше Преосвещенство, драги отци, уважаеми народни представители, уважаема госпожо областен управител, уважаеми представители на държавните институции, уважаема госпожо председател на Общински съвет Божурище, уважаеми общински съветници, кметове, уважаеми жители, скъпи гости и приятели на община Божурище. С дълбоко уважение, признателност, огромна чест и искрена радост ви приветствам с добре дошли в община Божурище. Днес е истински благословен и паметен ден за нашата община. Ваше Светейшество, посещението и присъствието ви тук е безценен дар за всички нас и свидетелство за духовната връзка между църквата и местната общност. Символ на духовната сила, която ни обединява. Вашето служение е извор на вдъхновение за всички ни, а мъдростта и молитвите ви укрепват вярата ни в трудните моменти. Днес, с вашето присъствие, вие не само осветявате този ден, но и давате надежда и духовна опора на нашите сърца. Тук ни събира освещаването на статуята на свети великомъченик Георги Победоносец. Символ на вярата, смелостта и победата на доброто над злото. Тази статуя е не просто паметник, а знак за нашата надежда и упование в Божията закрила и вечните ценности на православието. Ваше Светейшество, вашата молитва и благословия дават сила не само за нас, но и за бъдещите поколения, които ще гледат към тази статуя с вяра и решителност, да пазят сърцата си и да предават напред християнските добродетели. Нека Свети Георги Победоносец да бъде наш покровител и закрилник. Нека тази статуя, изображение да бъде напомняне за всички нас да следваме пътя на доброто и да работим заедно за благополучието на нашата община и народ. Ваше Светейшество, благодаря ви, че сте тук сред нас. Благодаря ви за духовната светлина, която ни дарявате. Нека вашето присъствие в Божурище днес бъде знак на Божията благодат и напътствие
в усилията ни да изграждаме общество, основано на любов, съпричастност и уважение. С вяра, надежда и благодарност към Бога продължаваме напред. Амин. Чухме така да ги спомняме в нашето ежедневие и да разстават дела. Защото действително, реално светиите са се преборили с демоните вътре в нас и са показали, че с Божията помощ е възможно да се живее благочестиво, честно, смирено, правдолюбиво и този начин на живот, основан на вярата и поддържанието на Господ Исус Христос, Той донася в душата на човека истинска радост, сили, мир. И виждаме по този начин, че връзката с Бога не е имагинерна, не е абстрактна, не е теоретична. Тя е толкова жива, толкова реална, колкото Господ е станал човек и е казал: аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Ето до това да ни води, защото за тази вяра Свети Георги е страдал, за тази вяра, за това, че знаел какво е получил и затова не е искал да се разделя от това. Исус Христос е същият, вчера, днес и вовеки. Виждаме, защото няма вярата. Нямаме вярата, но да не търсим и да очакваме другите да проявяват това благоразположение, а ние да се окуражим, да кажем: нека да не гледаме какво правят другите, нека аз гледам какво аз правя. И тогава вече ще видим, че Бог нито ни отхвърля, нито ни е забравил, нито така не си спомня, го няма, а напротив, грижи се за нас, близо е, подпомага ни и тогава ще видим, че и чрез вярата и самите ние ще получим радост, ще получат тази радост и хората, които са около нас. Честит празник! Бог да пази България! Амин! На цялата общинска администрация, от името на официалните гости, всички жители и гости на града и на общината от близо и далеч, ви благодарим. Ще следваме думите ви, призива ви, ще се молим и за вас и да знаете, че винаги сте добре дошъл в града и в общината. Благодарим ви. Благодарим на всички. В името на българския патриарх от светейшиите е за вас. Да сте жив, да сте здрав, да вървите с Бога, да сте мъдър, да сте силен и да продължавате да бъдете добър и благочестив човек. Да ни закрилят, да ни напъсват, да ни водят към по-добро. И дано се слушаме в думите на патриарха, да станем и по-добри хора. Защото доброто е в нас и трябва да го виждаме сутрин в огледалото, ще да го предаваме на хората около нас. Благодаря ви, бъдете здрави и все по-сплотени. Амин. Са различни семена: Владислава, Габриела, Ангел, Цветелина, Невена, Светослав, Цветелина, Диляна, Веселка, Геннадий, Весела, Димитър, Пенка, Венелин, Мариана, Георги, Маргарита, Миглена, Асен, Иляна, Петър, Христина, Борис, Майя, Валентина, Ангелаки, Юлайше, Петър, Ивелина, Снежанка, Стевка, Станка, Цветанка, Мария, Иван, Владимир, Борис, Ана, Григор, Петрана, Румен, Илия, Владимир, Марин, Петър, Румяна, Валерий, Кръстан, Ваня, Данко, Стойна, Надежда, Марио, Райна, Григор, Василка, Красимир, Младен, Красимир, Албена, Росен, Галя, Емил, Силвия, Бойка, Албена, Зоя,
Ивайло, Таня, Натка, Кирил, Даниела, Валентина, Ивайло, Любка, Дочка, Венцислав, Славейка, Захари, Йорданка, Евгений, Вера, Лилия, Елена, Сашка, Николай, Никола, Силвия, Теодора, Михаела, Вяра, Милен, Григор, Мартин, Александра, Силвия, Славка, Стефан, Номир, Елена, Милена, Християна, Слави, Венцислава, Валя, Ани, Милчо, Ивета, Бети, Мария, Стефан, Деница, Вероника, Албена, Ели, Свилена, Надежда, Люси, Иво, Силвет. И тъй, благи Боже, изпълни всички молби на тези, които извършват този спомен, нека той им бъде за спасение. Дарува им наслаждение с Твоите вечни блага, заради молитвите на пречистата Владичица наша Богородица, Преснодева Мария, на светия великомъченик, победоносец чудотворец Георгий и на светия наш отец Макарий Египетски, с наш отец Марк, епископ Ефески, чиято памет празнуваме днес на всички Твои светии, защото Ти си, който благославяш и освещаваш на всичко, Боже наш. И затова прославяме Тебе, безначалния Отец, Твой единроден Син и пресветия, благи и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Твоя и благослови достояние Твое, победи православному Богу. Искаш да кажеш, това е първата вълна, нали? Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу. Амин. Амин. Амин.